Ја дојдеме и до волците, ја. Во е сега друг видео пак. Дојдеме и до волците. Има полно волци. И ја тук има динавци. А, такво... Такви... Еги... Колкови са, птени са големи. Ја там пак волците са. Ај сега на влаки да видиме. Е, тук има я такво. Стой. Я птицички. Си летат. Да видиме сега тук шо има. Дали нещо ки найдеме. Не, гледаме я сега я тук нещо да има. Изгледа нема. Рис треба я тук да има. Я го рис. Как е рис на слика? Рис? Ама нема. Я се нещо, яй ги рисавто. Яй ги тук спият. Я от тук пак може пак и съвет по-убаво. Я да се качваме на клубта. Яй ги рисавто. Значи, ай, чао!